Ето къде е скрил подаръка ми за Свети Валентин. Чакай да помислим какво може да ми е взел. Сигурно ще ме води на спа. Или не. Сигурно ще имаме полет с балон. Или може би още по-хубаво. Ще правим дегустация на вино. Иляне! Намерих тубуса на GiftTube! Това ли е? Това ли заслужавам? След толкова време заедно и две деца. О, бе, Любов, стресна ме. Аз подаръка съм ти го скрил съвсем другаде. Ето го. Все пак си ми взел подарък за Свети Валентин. Спа преживяване за двама. Уникално. Извини ми се. Извинявай, Любо. Така и така си намерила иглите с конците. Аз имам едни чорапки, които сега ще ти донеса. Нали, не ги прибирай. Чакай малко, как си мислиш, че ще шия чорапите? Тогава няма да ходим в Велинград, защото нямам здрави чорапи, всичките са ми скъсани. Добре, айде, донеси ги.